днес? Да, а на колко годинки ставаш? На 3. Ти си много пораснала. А позна ли аз коя съм? И аз да се завърча да видиш. Коя съм аз? Коя принцеса? Я да си припомним. Снежанка! Снежанка! Точно така. Гледала ли си моето момче? И аз съм гледала това. Гледали ли сте го? А знаете ли тогава кои са моите приятели? Да. 7-те джуджета. Ще бъдете ли днес моите джудженца? Да. Да? Хайде тогава елате да ви покажа какво ви нося в моята чанта. Само обаче не ми каза сега. Ти можеш ли силно да извикаш как се казваш? Еми, ти имаш много хубаво име. Давай сега ръчичката и да видя колко си голяма, да отидем да ме запознаеш с другите гости. Охо, тук имаме една голяма кака, която ще ни помага. А този срамежлив как се казва, знаете ли? Той май ще бъде моето джудже сърдитко. Или срамежливко ли да го кръстим по-скоро. Да, я ми кажи ти на колко си годинки? Няма, добре, аз ще позная. Може би си и ти на 3. Познах ли? Почти, добре. Хайде, ние ще го оставим малко да се посрамува и все пак може после да се превърне в усмивко, нали така? А тази прекрасна кака как се казва? Габриела. Габи, ти на колко си години? На 14. Мисля, че ще бъдеш най-голямото дете, ще бъдеш помощник аниматорка. Хайде така давай ръчичка и да те науча как се забавляват малки страшни джуджета. Отиваме всички на площадката, а къде са ни другите гости? Ще носим. Да дойдем да гледаме. Къде са това? А ще дойда? Навън? Сега ще отида да ги извикам тогава. Давайте сега първо да учим. Едно. Елате тук, елате тук. Ето, ще дължи.